Здравейте, приятели! Гейтре от ми. Оправяме се за на брат ми рождения ден. Така взимаме чатката и започваме. Взимам този крем. Отиваме на KFC, там ще празнуваме рождения ден. И даже ще снимам, когато отида на KFC-то. Ще снимам и на брат ми тортичката. Така, чао! Сега мажем и тук. Той не си има мощи. И ето, и тук имам. Ползваме този коректор и тази ето четка. Така, ето, сложих си. Както виждате, съм готова. И сега правим. Използваме ето тази четка. Правиме вещи. Готови сме сега очите. Ето очите ми са готови вече. Използвах тази палитра. Преминаваме към червилото. Тези два червила. За устни. Както виждате, съм готова и ако искате ще такива видеа, напишете в коментарите. Тук бардак.